Ако някой ви е казал, че свещите са само за зимния сезон, той излъгал ви е. Сега ще ви покажа новата колекция свещи на Бери, в които аз съм тотално влюбена, и новите им летни аромати. Изключително подходящи са за подарък, тъй като пристигат в страхотна опаковка. Аз съм се избрала 3 варианта. Ето така пристигат. Ароматът се усеща още от кутията. Това е аромат Санторини. Напълно ми наподобява престола ми в Санторини. Продължавам да ви показвам следващия аромат. Това е аромат Майорка. Изключително свеж. И последния аромат, можете ли да познаете кой е? Мисля, че ви го бях показвала. Аромат Малдиви. Мирише на истинско малдивско изкушение. И още по-хубавото е, че Бер става на 1 година. По случай рождения си ден ви подаряват 10% отстъпка на цялата колекция летни свещи. От 6 юли до 6 септември специално за вас.